И здравейте хора, днес ще пробваме ето този шоколад. Просто нямахме търпение и го отворихме. Дай да го отваряме. Хайде. Хайде, отваря се, бе. Не мога да го отворя. Изглежда доста яко. Няма да го вложа. Бабо, хайде да го пробваме. Как да го щупа сега малко. Ето, бабо. Пробвай. Много вкусно. С 9 лет много не се заслужава. Това е Милка. Едно към едно. По-добре Милка. И това беше хора от нас. Айде, чао.